Здравейте, както гледате, снимаме влог първи епизод. Както гледате, тук сме в кафето и започваме. Те са влога. Влога ще е супер горещо. Да, здравей! И започваме. Не чакат някой да им дига заплатите, те си ги дигат сами. Като кажат само... Чипса! Няма нито един против. Много хубаво чипи! Добре, next. Да. 2-3 давай. Много топло. Боли. Много е топло. Влияло като чипще. Следващия блок. Чипс в бял шоколад. Ето бял шоколад, това е бял шоколад. Покажи моето. Ето и него е бял шоколад. И започваме. Много вкусно. Мокър чипс, това е гъмно. Да. Аз Това не го ще- потопих. Това ще е хора от блога ми. Чао. С това е Хелбит. Чао.